Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли за втори път днес, където ще отваряме CSGO и PUBG кутийки. Ако искате да получите безплатни коин за сайта, може да използвате моят промокод Shadow или просто да цъкнете линка в описанието. Така, понеже искам да си взема нощче, че ще отваряме War Понеже никъде у нас не намерих свещ, затова просто ще запаля една на клечка, и ще се помоля на Господ да ми се падне хубаво най-вче. Хайде, моля ти се! Искам! Уор! Не! Nee! Добре, докато свеща не изгори, ще отворя още един. Плиз, моля, моля! Хайде, бе! Защо ме мразиш? Още си изгоря. Явно моленето не помага, затова ще отворя м 4 a 1 5 кейса. И да се моли на голям джакпот. Хайде! О, станах разноглед. А, този първият мисля, че е скъп. Да. Само с него излизам горе-долу на нулата. С Сайрекса правя някаква печалба и с останалите букуци почти не мърдам. Искам да пробвам дали ще мога да направя печалба с ефтини кейсове, като Еко който е 1 долар. Аз ще отворя а, три пъти по пет, за да видим дали си заслужава изобщо да ги отваряме. И оп! Първият кейс, единственият хубав скин е фил инжектора, който е Дори 39. След втория рол направо се отчаивам. О боже, ще повърна. Готови ли сте да спечелим Dragon Wars, с който ще мога да си купя нова кола? Я да видим. Ще съм без кола, ще си карам колелото. Сега е време да отворим и един Rush B кейс, от който ще получа... What the fuck? Получих 4 Сайрекса и 1 Неон Райдър. И аз сега пък да видим какво ще ми се падне от A-Long Кейса. Дали ще има отново 4 еднакви скина? Не, но два пъти Сайрекс отново! Останах с 15 ура и 70 цента и смятам да ги отворя наведнъж. Ето така, бум! И на мен ще ми се падне! хамелеон и някакви други глупости. Абе, за 8 долара гордо на половината става. Та, това са всички предмети, които получих в днешния клип. Ако ги селектирам, може да видите, че стоимостта е 155 долара, което значи гордо на половината на парите, с които започнах. Сега е време да отваряме и PUBG кейсове. Дали тук ще имам късмет? Проблемът е, че не знам кое колко струва и просто трябва да гадая. У, имам си яке, но идва лято, не ми трябва. Имам 50 долара, този кейс струва 10, защо да не отворя пет наведнъж? А, не, падна ми се. Какво? Поличка за 80 долара? Вау! Освен с котиките и късмета, който трябва да имате, може да изпълнявате и уикли квестове, които също ще ви носят определени печалби. Друг начин за правене на пари в този сайт е ако си създадете собствен кейс и след това го промотирате, по този начин вие ще получавате по 1% от всяко отваряне на кейса. Това ще бъде всичко от това видео, надявам се да ви е харесало, ако е така може да харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да те всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи и към сайта до описанието и вричайте. Бай-бай!